Добре дошли в театралната зала на Софийския университет на първото събитие от поредицата Поесис Полемос на културния център на Софийския университет, с която искаме да фокусираме вниманието на една широка културна публика към съвременната българска поезия. Форматът, както казах, е насочен към по-широка публика, не непременно към академична публика. Бихме искали да говорим за поезията и за съвременната поезия съзнание, с разбиране, но и лично. Така да се каже, с страст, през личен опит с поезията. Всяко едно от тези събития каним човек, за който сме сигурни, че и знае, и разбира, и обича съвременната българска поезия. Днес това е поетесата и преводач Боряна Кацарска. Тя от своя страна има свободата да избере събеседниците, с които ще дискутира поетът, който тя самата е избрала. В случая това е поетът Цочо Бояджиев. Мисля, че няма нужда да го представям, но държа на това, че нарочно не споменах професор Цочо Бояджиев, защото тук ще говорим за поета Цочо Бояджиев. И няма да подпъхваме неговата поезия под академичния му авторитет. Следващото наше събитие ще бъде през януари месец. Следете сайта на културния център на Софийския университет. А през декември месец, на 13 декември, ще направим една дискусия върху нашумелия и награден с голяма награда в чужбина роман на Георги Господинов „Времеубежище“. Искаме да направим една сериозна дискусия между професионални литератори, повече от 10 човека, които ще се включат в тази дискусия, защото ни се струва, че романът е възхваляван и оплюван, но за него малко се говори смислено и аналитично. Така че следващото ни събитие ще бъде през януари. А сега, преди да започнем дискусията, бих искал да дам думата на поетесата и издател Силвия Чолева. Издателство Да издаде последната книга на професор Цочо Бояджиев, и не само не. И предишните книги в издателство Да бяха публикувани. Силвия. Благодаря. Първо благодаря за възможността именно с това първо събитие да участва издателство Да. Това от една страна. От друга страна да участва с такъв автор като Цочо Бояджиев. Това е един от нашите автори. Аз всички автори си обичам и ценя. Но Цочо някак си, не знам, получи се по някакъв много естествен път връзка между нас, която надминава връзката между издател, така сухата връзка да я нарека, между издател и автор. Ние разговаряме с него за много неща. Знаете, Цочо Бояджиев каква е личност, няма какво да казвам тук. Така че и отвъд книгите много се радвам, че така ние контактуваме с него. Тази последна книга, която издадохме, ще произнасям само гласните, ще бъде така във фокуса тази вечер. Донесла съм и още една книга, която е в превод на Цочо Бояджиев и Мария Георгиева, превод от португалски. Тя е своеобразно продължение на една малка антология на съвременната португалска поезия, която издадохме. И това е книга с преводи на трима португалски поети, които бяха част от онази антология, но тук вече са представени с повече стихотворения. Цочо Бояджиев, знаете, освен поет, е и преводач. Така че, може би, и за това ще стане дума тази вечер. Нещата са свързани. Искам тук съвсем персонално да благодаря на Александър Кьосев, че изобщо прави такова събитие, че обръща внимание на поезията. Мисля, че това е
само важно, но и много навременно, защото сега поезията днес се появиха страшно много хора, които не съм много сигурна дали въобще разбират какво е поезия, но за това може би ще стане дума и в разговора. Така че благодаря, Сашо, за това, че направи такава поредица. Само каза, аз не го правя, а го прави целият екип на културата. Разбира се, разбира се. Но аз, ето сега ще кажа, преди може би 2 години да е било, някъде ние се срещнахме тук съвсем наблизо на Шипка и ти каза, бе, дайте да говорим за поезия в културния център. В този смисъл искам да кажа, че все пак от някъде инициативата трябва да тръгне. Разбира се, че благодаря на целия екип. Ей, на човека до тебе, той да ми е. Сега, трябва да кажа, че Кирил на същата дата имаше премиера. Той е също наш автор, когато аз много уважавам и обичам. Кристина е наш автор. И до тук спирам. Благодаря ви и се надявам разговора да бъде сърдечен и така, за умен съм сигурна непринуден. Не, веднага може да го направим и не умен. Няма никакъв проблем. Благодаря още веднъж. Ами, Боряна Кацарска, може би първо да представим събеседниците. Разбира се, да. Трябва ли микрофон? Може би, да, трябва микрофон. Добър вечер и от мен. Много се радвам, че залата е пълна. След като чухте от Кирил смисъла на тази нова поредица на Малтер, на културния център по-скоро, разбирате, че на мен се пада известна отговорност за това първо събитие. И веднага искам да кажа, че целта на тази поредица, а именно отварянето на разговора за поезия към представители на различни публики, смятам за истински важна, истински хубава. И за това се постарах да поканя не само литератори и литераторки, но и хора от други професии, за които знаех или научих, че ценят работите на Цочо Бояджиев, Кристин Димитрова, писателка, поетеса, Марио Кръстев, с когото аз се запознавам днес. Така че в нашия разговор ще има и пастрота, и елемент на импровизация, и каквото още ще има. Той е продуцент, актьор, режисьор, и ако изпускам нещо, ще бъде добавено. Фен на Цочо Бояджиев. И фен на Цочо Бояджиев, разбира се. Между другото, точно така се оказа, когато Чавдар Ценов ми препоръча като възможен говорител днес Марио. И аз се свързах с него. Той каза, да, аз я имам. Викам, аз ще ви я изпрах. Как ще ми я изпращате? Аз я имам. Аз тази вече книга съм я прочела. Аз съм прочела и това, и това, и това, и това, и това, и всичко на Цочо Бояджиев. И не веднъж някой от заглавията. И моя приятелка Пенка Казанджиева, която по образование е график, художник, по призвание е преподавател, преподавател изкуствознание в консерваторията, занимава се с музика, занимава се с сценичен дизайн и също така, това вече го знаех, е фен на Цочо Бояджиев. Както казах, ще говорим пъстро и ще импровизираме. Що се отнася до заглавието на поредицата, за него няма да говорим, защото ако добавим още една алитерация към това поезд из Полемус, бихме могли да говорим от Хераклит до Хайдегер по този въпрос, но това ще превърне разговора в един философски семинар. А ние, доколкото е възможно, ще бягаме днес от това. Но не знам дали ще успеем съвсем да избягаме. И така, случаят с поезията на Цочо Бояджиев.
Освен, че намирам поредицата за много хубава, намирам изключително удачно, че първият автор, който ще се дискутира, върху който ще се полемира тук, е Цочо Бояджиев и неговата нова книга. Не защото имам лично специално отношение към тази поезия, което е на четящите хора вероятно известно, и аз съм имала случай да го обяснявам публично. И ще направя грешката да се самоцитирам в неговите избрани неща, отново от издателство Да, Обратното на Слънчогледа. В един задговор съм казала следното. Има много какво да се обикне в тази поезия. Нейната почтеност и безкомпромисна откровеност, но и деликатността й, която е просто израз на милосърдие. Действително естетската й форма, която пък от своя страна е израз на едно немилостиво към себе си усилие, но и на ерудиция, която няма никаква нужда да се афишира, защото е сигурна в своите устои. Не съм имала повод да променям съществено мнението си. И както шеговито ми отговори Цочо, когато му казах, че какво ново аз да кажа по въпроса, както шеговито ми отговори, ами тя истината е най-вечна. Но все пак, за да цитирам Силвия Чолева, каква е тягата на тази поезия? Че има тяга е очевидно. Ако интересът към първите една-две книги поезия на Цочо Бояджиев, когато излязаха на времето, би могъл да се обясни с любопитството на публиката към нещо, което към онзи момент може и да е изглеждало страничен продукт на едно обемно и авторитетно академично присъствие, това няма как да е вярно след толкова много стихосбирки. А е факт, че ще произнасям само гласните, оглавява два поредни месеца, както се уверих миналата седмица, класацията на български книжици за най-продавана книга на месеца. Не стихосбирка, а книга изобщо. След нея, например, са заглавия на един нобелист и на Вселенския патриарх, както и книга за неразказаните истории на цар Борис III и двореца Врана. Демек все неща, за които може да се допусне по-голямо и по-широко читателско любопитство. Очевидно, популярността на Цочо Бояджиев като поет не е само между колеги, поети и философи. Впрочем, тези, които са изкушени от поетическото писане, отдавна са си дали сметка за какво качество става дума. Разробих се из интернет и намерих следния читателски отзив от декември 2020 година. Допускам, че във връзка с Кухата сърце финала на живота, отново издание на издателство за поезия Да. Цитирам. Не е достатъчно да дам 5 звезди на тази книга. Искам да разкажа на всичките си приятели за нея и да я подаря на онези от тях, които най-много я заслужават или пък имат най-голяма нужда от нея. Да подгъна всичките и страници, защото нямам търпение да се връщам пак и пак към тях, да отпразнувам съществуването й с чаша хубаво вино или с нещо друго, жизнеутвърждаващо и обичливо. Няма такъв брой звезди, които бих дала на тази книга. Та добре да е, какъв е случаят? Можем да се върнем да направим една ретроспектива на поезията в житейския път на Цочо Бояджиев. В прекрасният разговор с Наско Саматов, публикуван от издателство Комунитас, една книга, която ако някой е пропуснал, горещо ви съветвам да прочетете, казва се Отгласи. Там Цочо разправя за първите си поетични опити,
които, понеже се увенчали с публикация в родна реч, го прегърнали в, превърнали в възгордяло се подготве. За по-младите това означава току-що влезъл в езикова гимназия. И така, това е път на едно възгордяло се подготве до член и дори председател на клуба на младите писатели и студенти. После този човек става автор на отхвърлен по идеологически причини от Народна младеж библиотека Смяна ръкопис. И реакцията му, а именно органично отвращение от патетиката на социалистическото стихотворчество, го води до години на поетична абстиненция. Не само като автор, а и като читател на стихове. И тази абстиненция продължава години до звука по радиото на един вечерен тромпет, до преоткриването вече на по-зряла възраст, препрочитането на големите в българската поезия, а в края на 80-те години на Йосиф Бродски, за когото Цочо казва, това беше автентична поезия. С нея можеше да се живее. И като става дума за харесвани от нашия днешен автор автори, радвам се егоистично, че в интервю от 2018 година той поставя наред с тях Рутхер Копланд и Херман де Кони, отново издание на издателство, да. Имало значи смисъл да се превежда поезия. Току-що, виждате, е излезла издателство, да, ни представя нова книга с португалска поезия и, нали, можете да познаете кой е преводач. Той Силвия вече издаде. И така, ние имаме да благодарим на ранния идеологически шок за това, че според находчивата игрословица на Цочо, имаме не вундеркинд, а вундерграйс по Асен Игнатов в поезията. Макар че трябва да вметна, фигурата на хлапака е вездесъща в тази поезия. От Пясъчен хълм, където се говори за едно отчаяно хлапе, което се заканва да опъне прашката, до, цитирам от настоящата книга стихотворението Безсъние, където годините стъпват на пръсти, както хлапакът незабелязано се промъква към кухненския долап с забраненото сладко. Тук искам да спра, поне за сега, и да помоля Кристин да каже нещо по повод гласните на Цочо Бояджиев. Ето, да, от тук си кажа моето нещо. За гласните, като така ме попита Боряна, ами да почнем от там. Значи, по-близо. А, добре, благодаря. Нямам. Заглавието може по най-различни начини да се тълкува и всички те са ми интересни. Едното е, имаме гласни и съгласни. Значи, какви са гласните? Това ги прави несъгласни. Ще произнасям само несъгласните букви. Това е едното. Другото е, че съгласната е винаги или фрикативна, или по някакъв начин експлозивна. Нещо се спира, езика спира, устните спират, препъва се. Трябва да има някакъв проблем в устата, да го създадем, за да произнесем съгласна. Гласната излиза сама. Гласната е свободата. Съгласната е това, което ни спира. Така че ще произнасям само гласните тук. Много ми харесва. Това е, ще бъда свободен. Нищо няма да спре устата ми да произнесе това, което иска. И също ми е интересно това, че в много източни езици гласните букви не се пишат. В иврит, например, те са точки към съгласната, която се изписва. И така, те са знаци или не се изписват. Което отново означава, от една страна може да бъде, това са някакви по-чувствителни женски звуци, които азбуката пази, нали, на скришно място. От друга страна, това е душата на казаното, на написаното.
Така че ето още едно тълкуване на ще произнасям само гласните. От тук тръгвам директно към първото стихотворение, което също буди много неща. Някакси поводи за размисъл при мене. То се състои от три реда само. Не ми е трудно. Аз не помня никаква поезия на Изус, но това ми е лесно да го изрецитирам. Казва се орнитология. Не птицата, не птицата, а полетът. В тези три реда имаме едно разделяне на нещата, което е доста неочаквано. Птицата или полета. Никога не съм си през... Тоест, човек обикновено не мисли, че птицата трябва да се раздели от полета. Но Йейтс преди около век се оказва, че си е помислил същото. Едно негово стихотворение завършва с този следния ред. Но кой ще отдели танцът от танцьора? Защото нещата са в едно единство, но ако трябва да изберем едно от двете, тук е казано кое. Това няма да бъде материята. Това няма да бъде как сме били. Това ще бъде какво сме направили. Това ще бъде действието. Доколкото те изобщо могат да се отделят едно от друго. И сега това, което ми направи впечатление в тази книга, която, между другото, четах с голямо удоволствие. Казвам го, защото не всички книги доставят удоволствие. Тази доставя. Това е, ще кажа няколко неща тук. Това е книга за времето. Времето се усеща много силно тук. Или ще бъде ноемврийски ден, или ще бъде паметта, която връща назад, ключа към паметта, или ще бъде часове. Аз съм си записала тук примери, не всичко мога да... Времеизмерването, смяната на времето, сезоните, годините противопоставени на миговете. Има много силно усещане за това, че ние сме и там някъде назад във времето и тук и можем да, обръщайки се назад, да се връщаме към събитията. Второто, което е, нали, не искам да звуча като Айнщайн, но това е книга... ще се опитам. Да. Това е книга за пространството. Като пространството е по много интересен начин описано като разпадащо се. Неговата цялост е нарушена. То става все по-малко. То се ограничава. Разпада се по някакъв начин. Може би точно както птицата остава полета, но не самата тя толкова. На много места го има това. И книга за знаците. Защото има поредица от стихотворения, в които вие ще видите как автора Цочо Бояджиев се опитва да разчете природата, клоните на дърветата, движенията на черния кон върху белия сняг като знаци, като писменост, като съобщение, което за съжаление ние не винаги можем да разчетем, но знаем, че е там. И тогава под красотата на видяното остава да търсим един смисъл, който много пъти ни обягва и се появява по друг начин, по нов начин. Той е неустойчив, но усещането, че този смисъл, този по-голям смисъл отвъд декора на видимото е тук и съществува с нас. И книгата е до голяма степен посветена на търсенето на скритото съобщение, което понякога разчитаме, понякога не. И от тук за мен остава един въпрос. Винаги, задавала съм си го и при предишните книги на Цочо Бояджиев, кой пише от двамата? Философът или фотографът? И отговор е двусмислен. Защо съм се питала? Защото философията е наука все пак, която се занимава близка до математиката. Тя се занимава с абстракциите. Абстракцията е много неприятна за поезията, защото тя губи индивидуалността на усещането.
целта на поезията не е да обобщи, а да покаже. Всъщност пишат и двамата. Виждам как в стихотворението единия подава на другия репликата, философа подава, казва време, минало, настояще, бъдеще. Под тях обаче има прекрасни, конкретни картини, много, много, много красиви. Тук в случая настоящето е под... Това са философски, нали, понятия, но под настоящето е наивно коте, няма никога да хванеш слънчевото зайче. Тоест, от една голяма абстракция ние се свиваме обратно в силния фокус на този, на едно виждащо око, на един миг, който ни казва много повече, отколкото така абстрактното назоваване. То е прекалено лесно. И последното, което бих така на мен ми направи впечатление в тази книга, е, че в нея има много култура, но тя не е на преден план. Тя е дори до голяма степен, бих казала, неосъзната култура. Тя просто върви с произнасянето на нещата. И не е разделена на висока и ниска непременно. Значи, високата идва от само себе си. Има връзки с Макбет, почти цитирания. Има Томче на Лесинг вътре, по едно време се появява, но то остава неотворено в рамките на стиховете. Има един почти цитат на Карл Маркс, нали, всичко става, първия път е като трагедия, втория път като фарс, само че това е за любовна история. Така че това, той не ги обяснява, не ги натрапва, те просто му помагат, за да се изкаже по-добре. Но заедно с това има фадо, има мюзикъл цитиран, има поп-култура. Има това, от което един човек, който не е достатъчно културен, би се оплашил да не би да го сметнат за такъв. А когато вече, как да кажа, от висотата на всичко прочетено, написано и овладяно, ти вече можеш да си позволиш да кажеш, ето, това ми хвана сърцето и това не е маловажно. Защото ние четем и с ума, и с сърцето, и с всичко това, което иска да се свърже с някой, който е забелязал, може би същото. От мен е толкова. Много хубава книга. Много благодаря на Кристин, за да направя преход към следващите говорители. Понеже тя заговори и напълно правилно за прекрасното заглавие на тази книга, ще произнесем само гласните. Да кажа, че намерих предварително позоваване или сочене в тази посока в, мисля, че в Пастир на думи. Цочо, Пастир на думи ли е един цикъл, който се казва Арс поетика? Или да. Мента в границата ми е, но така или иначе има един цикъл от 7 неща, който се казва поетическо изкуство, с други думи. И там се пише следното в едното от тях, в петото. Съгласните са разногласни помежду си, но е достатъчно съзвучието между двете гласни, за да успееш да намериш нужната метафора. И сега искам да помоля Марио Кръстев да сподели своя опит с... Все пак дамата не... Не. нека да се редуваме. Да видим какво е открил той за себе си пък в метафорите на Цочо Бояджиев и не само в тях. Да. Аз ще говоря без микрофон. Нали ме чувате така? Защото ще ми пречи, искам да чета някои неща. Записа ще страда ли от това? Не, добре. Нямам практика в интервюта. Последните 40 години са ме питали за някои интервюта. Това ми е четвърто, което давам. Но съм голям фен на Цочо Бояджиев. И понеже се притеснявам и не мога да говоря, но понеже съм като малките деца и като видя нещо хубаво, ме хваща го гореят.
Тъй, че ако много говоря сега, ще ми извините и ме прекъснете. Добре. За мен е тази книга, и сложено това, което каза Боряна, и като продължение, и това, което каза Кристин, е и като филм, и като музика, и то като джаз. Много е трудно да разкажеш музика, трудно да се говори за поезия, трудно е да изтанцуваш архитектура, всички тези неща ги знаеме. Но като я четеш тая книга, тя някак си, аз може би покрай годините съм убеден, че книгите ни намират. Тази книга мен ме намери. И препрочитайки я, съм си водил някакви бележки. Значи, понеже ние режисьорите, особено в киното, много ни е важно да имаме начало и край. И за началото Кристин каза, за тисата и полета. Аз като по-така конструктивен и рационален човек, като режисьор и продуцент, се обърна да видя къде е края на тази книга. И точно ценно, че знам, че ще попада на някакъв, как да не слагам определение, режисьор, дето се опитва ушки нещо да подреди, дори като чете поезия, има речник накрая. И в този речник срещу поезията пише убежище за нашите меланхолии. Намериме тази книга. Чета писател, мъченик на словото. Изобщо не е мъченик той. Той е човек, който ни доставя радост. И ако трябва, понеже също така като режисьор, ние имаме някаква практика, ако срещнеме някъде продуцент, да можем с една изречение да си разкажеме филма, за белки, намериме пари. Ние сме практични комерциални хора. Докато той е поет. Забравих да благодаря на издателството. Може би с това трябваше почна на домакините, че това се случва. И аз като практичен режисьор и продуцент съм се опитал с едно изречение, макар че трябваше да края да го кажа, но ще го кажа в началото. Книгата е едно любовно общуване с живота. Това е моето определение за тази книга. Не пътуване с живота, а общуване с живота. И то любовно. Сещам се покрай неговите всички тези прекрасни стихове. Те са толкова, като ги препрочиташ, сега може би ще кажа нещо, което хората, които боравят с думи, ще кажа, той е съвсем се е сбъркал. Аз не само чета и препрочитам, а някак си и почитам. Като аз от думата почитам, карам все едно препрочитам, почитам от време на време стихове на Цочо Бояджиев. Но същевременно аз почитам Цочо Бояджиев. Тази дума аз я натоварих покрай неговата тази стихосбирка, че аз почитам и това почитане често, което го правя вечер, ме подсети към една забравена дума българска – сетне. Сетне не съм я чувал скоро. Цочо с неговите стихове ми я изкара в съзнанието. Като почитам вечер преди да заспа Цочо Бояджиев, сетне гася лампата. Не след това. Не после. Защото след това е някакси рутинно. Значи трябва. А това сетне носи една интимност и това тя предизвика. Неговата произведица почва в мене да ражда думи, като аз съм човек на образите. А музиката, която той носи в себе си, в стиховете си, ме подсети с един от стиховете си. За Хулио Кортасър има един разказ в Южната магистрала за Чарли Паркър, птицата Бърди. И там има едно изречение, че той това вече го е свирил утре. Цочо Бояджиев, само да не сбъркам къде е страницата, е написал нещо прекрасно на седма страница. Вие ще си го намерите. Има такива места, в които избелял афиш на стената, те подканва да тръгнеш към нещо, което ще бъде отминало много отдавна. Същия този прекрасен човек, Цочо Бояджиев и поет, предизвиква в тебе желание дори да го разместваш, което е доста нахално. Кристин каза за котето, защото има един триптих – бъдеще, минало, настояще. Тя прочете за настоящето. Наивно коте, няма никога да хванеш слънчевото зайче. Ами дали пък това не е бъдеще?
И аз чета този триптих, сега няма да ви го чета цялото, и почвам да го размествам. Котето, ако отиде на минало, дали е по-добре или не. Това. Сещам се, моята внучка на 5 години ме караше да рисувам, аз не мога да нарисувам. И само ги буташе. И когато нещо случайно нарисувах, тя пишеше Алис, вече ставаше нейно. Тази книга искам да е моя, естествено не може да е моя. Затова го размествам и го бутам малко така егоистично. И тук той към края си има едно нещо, което пак ме кара да го места и той не може да го преместиш. Той така седи. На края на 41-а страница той има следните думи. С колко малко думи за самотата ми през тази дълга зима. Аз като човек, така, който уважавам хората, викам, аз сигурно ще да го напиша, дълга самота. Не, самотата си е самота, дълга е зимата. Цочо великолепен, не може никой да му премести, да го допише, да го размести. Той е като един айсберг, на който само една десета се показва отгоре. И просто спирам и имам много пластове. Благодаря ви. Много благодаря за това толкова лично прочитане, почитане на работите на Цочо Бояджиев, който не знам дали се чувства като айсберг там в тъмното. Не, той е топъл. Сега, разбира се, да. Той е много топъл, той не е. Ще го проверим след малко. Казаното до тук ме подтиква да споделя с публиката няколко неща. Преди да дам думата на Пенка, за това, че не само в поезията на Цочо Бояджиев, но и в поредица негови интервюта, може да се види какво мисли той за поезията. Как я определя. Това, което Марио цитира, обежище за нашите меланхолии, разбира се, най-известното му определение, защото то е част от речника, който издателство да с едно много добро хрумване, иска от всеки автор в края на неговата или нейната стихосбирка. Но Цочо Бояджиев има ясни възгледи за поетическата форма. Ето и това нещо ми се струва важно, защото то е част от обяснението за тягата на тази поезия. Маргарит Ерсенар на едно място в едно много дълго свое единствено всъщност интервю, в което практически си разказа биографията по този повод за поезията, казва, че според нея модерната, имайки предвид авангардната поезия, бърка, че се е отказала до там от римата и от ритъма, защото казва тя, тая работа с поезията има нещо, което се нарича инкантация. Incantation. Значи ти омагьосваш ритмически, обличаш този, който контактува, да кажем, с тази поезия. Та, какво мисли Цочо Бояджиев по въпроса? Поетът трябва да владее класическото стихосложение, така че свободният стих да бъде индикатор за надмогване на стесняващата поетична форма, а не за неумението на автора да се справи в нейната рамка. Това, което не съм склонен да пожертвам, казва той след като той започва първите му работи са римувани, след това представа да се да разчита и да търси непременно римата, но няма нищо против нея, впрочем. Това, което не съм склонен да пожертвам, е ритъмът, мелодията на стиха. Склонен съм да разграждам граматиката, въпреки че аз бих казала, много умерено е разгражда, ако имате предвид всичко, което се е случило в поезията последните десетилетия. И освен това, твърди, издавайки се, че следва определена идеология, когато пише, а именно да се предостави възможност на читателя да допише стихотворението. И аз, Бога ми, не сме се наговаряли, но просто преди малко имахме... Днеска се запознахме. Благодаря много. Той ще го включим в разговора по-нататък. Понеже имаше буквално, абсолютно без никакво предварително
знание, който ще говори демонстрация на това. Така че, какво каза Цочо? Следвам следната идеология. Да се предостави възможност на читателя да допише стихотворението, да дооформи фразата и да разстави акцентите съобразно собствения си вкус, за да се преживее написаното като собствено преживяване, като лична история. Това, що се отнася до формата и до технологията, защото излишно е да го заявявам, очевидно този поет има техниката и занаята. Те са овладени, няма изобщо какво да се говори тук за това. Що се отнася до другото, до неформата, което бих се колебала да нарека съдържание, защото в поезията тия двете неща не знам дали не са едно. Но освен убежище на нашите меланхолии, той казва следното в едно стихотворение «Поетическо изкуство», което наистина от стихотбирката «Пастир на думи» от 2002 година. Поезията е метафора вместо стенание. От книга на разстоянията и утешенията в един палимпсест се твърди следното. Поетът пише с надеждата, че някой ден все някой ще разчете изтритото от времето послание под видимите думи. В Ars Poetica от кухата сърцевина на живота поезията е скалпелът, но е и сладкият мехлем за раната. Е изкуство на внимателното отстраняване на хладнокръвното самоубийство на чувствата, на търпеливото оглаждане ръбовете на страданието. С други думи, тези определения, самореференцията в неговите текстове към поезията, а и открито заявената идеология, както сам той нарича, сочат към терапевтичност. Езикът на поезията, казва Цочо в едно свое интервю, е езикът на моята меланхолия. Поезията ми е камерна, тя едновременно изразява това чувство и го лекува. Когато превръщаме едно преживяване в културен феномен, това е лечебно. И в едно друго интервю, ако поетичното слово овеществява едно частно и имащо само лично значение преживяване и го прави споделимо, то това е истинско чудо. И сега бих искала да дам думата на Пенка Казанджиева, която има някакво нейните срещи и отношения с Точо. Има известен такъв случайно чудоден аспект. Първо искам... Може ли без микрофон, ако говоря, чувате ли ме? Да, защото ще чета. Първо искам да се хвана с тази музикалност, която Боряна посочи, инкантацията. Защото моята среща, както Боряна каза, с личността, с поезията, с студиите, с философа, с философията на фотографията на Цочо Бояджиев, се случи по един не просто чуден начин, той е музически начин. И много ще се радвам да споделя с вас как се получи. Трябва да ви кажа, че аз се вълнувам, тъй като днеска, съвсем буквално, аз чествам 30 години точно, откакто това ми се случи в Пелопонес. Пея в един хор, Полифония, с който имахме концерт в град Амалиада, който е на Юнийското крайбрежие на Пелопонес. И представете си един следобед на тераса, под терасата градина с портокалови дървета, оттатък морето. Приятелка ми дава, каза, това е времето и мястото, в което ти трябва да се срещнеш с една страхотна личност, ще ти дойде много таман. Студии върху ренесансовия хуманизъм. Това беше първата ми среща с Цочо Бояджиев за принципната прозрачност на шартърската школа, за пътуващия човек, хомовия тор и за средновековната еротика. Тя
много точно явно прецени, че времето, мястото, ситуацията абсолютно е в синхрон с това да се чете това, което аз за пръв път всъщност тогава се натъкнах на това име. Признавам си, не съм философ, не съм поет. Музиката от това преживяване продължи два дена по-късно, когато на връщане спряхме в Делфи и беше точно ноември, късния ноември, и си спомням, че в подножието на Аполоновия храм има една маслинова горичка, през която вървим с диригента, с пианистката. Не помня за какво сме си говорили, но една бърза мъгла, точно като мъглата, това е една от ключовите думи в поезията на Цочо Бояджиев, на която аз много се радвам, за мъглата. Мъглата, която скрива и открива, скрива и открива. Много театрално. Се получи точно това. Вървим през маслиновата горичка в подножието на храма на Аполон от Делфи, мъглата скрива и открива. И се чува някъде през нея звука от звънците на някакво стадо. Сега аз това ви го разказвам не защото той има пряка връзка с книгата днеска, а защото си дадах сметка, че оттам насетне някакси явлението за мене, Цочо Бояджиев, протича в една извън мене сякаш предвидимост. Скоро след като се върнахме, по някаква моя такава идея, мечта, исках да направя един калиграфски свитък, на който да напиша част от в Дионисия Аропагит, църковната иерархия. Има едно много сложно съставно като текст, като слово, описание на Охамното Миро. На неговата сложно съставна такава субстанция и как умопостижим. Казах си, искам това да го напиша, обаче да намеря на латински. Тоест тази усупена словесност, как ще бъде на латин. Не искам на гръцки, искам на латински. Почнах да търся насам-натам из мрежата, няма, и си казах, може би единственият човек, който би ми казал къде може да го намеря, е Цочо Бояджиев. Същия следобед се качвам в рейса девятката, той изглежда живее наблизо някъде при нас, Гео Милев, и го виждам, ама аз си го помислих същия ден, и го виждам изправен крайотворен прозорец, гледа навън, облаци или какво. И без да се колебая, абсолютно, извинявайте много, бихте ли ми казали къде мога да намеря на латински църковната иерархия на Дионисия Аропагит за Охамното Миро? Без никаква пауза, той светкавично ми казва: в университетската библиотека Патристика Грека, втора част. Светкавично. Малко по-сетне, когато има предвид след известно време, захванах да пиша един текст и понеже музиката и ключови други думи в неговия речник са светлината, паметта и времето, исках да намеря от ренесансовите мислители кой е написал нещо, което ми свърши работа за светлината. Същия ден, в който си го помислих, това е някаква мистерия, отново го виждам в девятката. И го питам... Да живее градския транспорт, ей! И му казвам, извинявайте, къде в ренесансовите трактати мога да намеря най-добре за светлината? Веднага ми казвам. Марсилио Фичино, да е лучше за светлината. Току-що излезе една поредица семинари. Преведено е. Да, казвам, на неописуемо. Сега, аз тук не мога да ви разкажа всичките ей такива от небето неща, които ми се случиха, включително и това лято. Ние така и не се познавам. Не, в смисъл, не така да си... На това веднага ще бъде сложен край, нали, след като свърши така представление. И аз днес се запознах. Но мисля ми, че отново в девятката се качвам и след като наоколо почти всички са вперели очи в смартфоните си, той седи смирено и държи Аристотел метафизика. Представете си просто картинката. Това си е чиста поезия. Затова аз много се вълнувам, защото си давам сметка, че през всичките неща, които прочетах, откакто го открих, сега не всичко,
Но освен тези студии, освен кръговрата на духа за Ренесанса на 12 век, освен изключителните му две лекции върху таворската светлина, за нощта през средновековието, зимата през средновековието, за Августини, Декар, каквото можах, страхотен глад, каквото мога да стигна. Но въпреки това искам да кажа, че от всичко, което си давам сметка, че всъщност от него имам един дар, който мога да нарека нещо като арсенал от думи, от образи, от ситуации, през които вече мога да преживявам всичко, което ми се случва в ежедневието по много по-изразителен начин и много по-значещо, независимо дали момента се е случил красив или труден, за което съм много благодарна. И по тази причина аз бих говорила не толкова за поезията на Цочо Бояджиев, колкото считам, че той самия е вид поетик. В смисъл би казал поетиката Цочо Бояджиев. Има много какво да кажа, да споделя и за книгата, но може би да спра за малко. Ако искаш мъничко да си починеш, разбира се, малко вода. Много благодаря. Намествам се отново. Понеже става дума тук за чудесни събития, за някакви такива мигновени неща, понеже Кристин говори като Айнщайн за време и за пространство, така, аз искам да кажа нещо и така леко да поканя Цочо после да реагира. Тази работа с терапевтичния характер на поезията, което е така, разбира се, в повечето случаи поне, как се връзва с нейната изключителна травматичност? И когато казвам травматичност, имам предвид ония поет там, дето е заседнал в дълбокото отвъд думите. Имам предвид, пак в Ars Poetica, мазохизма на поета, който се самозатваря в бика на Фаларис. И имам предвид също така собствения му паралел между поезия и фотография. И това има връзка с това, което Кристин говори. Сега ще го намеря. Така. В едно интервю за Jazz FM, между другото, аз цитирам разни интервюта на Цочо, сега да ви кажа. Това, че има интервю към културния център, очаквано. Това, че има интервю, разговор в литература, вестник, пак очаквано. Обаче, намерих интервю в вестник Трета възраст, ако искате да знаете. Тя няма никакво отношение към неговата собствена възраст, но така Трета възраст. Намирам интервю в Jazz FM, което сега ще цитирам. То обаче от 2017 по повод фотографския му албум Пунктум. И там се казва следното. Пунктумът е онова нещо в едно изображение, което те пробожда. То може да не е водещата фигура, да е нещо странично, незначително, но като погледнеш изображението и то, така да се каже, те ранява. Сега тук моят филологически инстинкт се събуди и искам да ви кажа, че няма никаква нужда да се от пояснителното и извинително така да се каже, защото пунктум е причастие от глагола пунго, латински, който означава пробождам и също така безпокоя и тревожа. Във връзка с това искам да ви обърна внимание на едно от значенията на поетес, гръцко, което освен очевидното, което може да си помислите, то е прочен вършител. Не е ни такъв правяч. Има второ, трето и 103-то значение, но сред тях има значение виновник, причинител, извършител. Тук мисля, че виждам Калин Тълпакчиев, нали така? Калине, да. Един човек, който много исках да говори, представител на юридическата професия, също така фен на Цочо. И наказателен съдия. Просто искам да кажа, че поета понякога може и да е виновен извършител. Продължавам. Пунктум означава обождане, болка, дупчица и обаче и миг
мигновение. Сенека казва пунктум ест квод вивимус. С мига живеем, в мига живеем. Помислете си за думата пункция и на всичкото отгоре си помислете и за думата планта, което е просто френският еквивалент на латинското пунктум и на английския point. И аз започнах да се питам, вземайки повод и от това, което Марио говори, дали този прободен миг в неговата поезия на Цочо, пък и поезията изобщо, дали поантата обязателно е в края, където се знае, че е нейното място, или може да бъде навсякъде в стихотворната тъкан, така че да произведе един пунктов, т.е. мигновен център. И това терапевтично ли е? Травматично ли е, какво ли е. Но това е така, само подхвърля въпрос за по-дълъг разговор. И сега, понеже Пенка каза, че за малко иска да си почине и пак да продължи, може би просто иска да прочете някое стихотворение, защото мисля, че е време. Да се прочете. Да, освен, разбира се, това, с което Кристин започна и което и аз днеска имам случай да цитирам в Арт Ефир, и което според собственото признание на Цочо е нещо, което отдавна му се е искало да направи, а именно с минимум средства да постигне максимум съдържание. Това откриващо стихотворение в тази книга. Не птицата, а полетът. Сигурна съм, че всеки от хората тук има нещо, което много му се иска да прочете на глас. Сега е момент. Само преди да го прочета, спрях микрофон, искам да споделя радостта си от начина, по който ме провокира оформлението на корицата, да предположа да си мисля много интересни неща, преди да съм отворила книгата още, благодарение на Надежда Олег Лякова, тъй като имам чувството, че основата е от една от фотографиите на Цочо Бояджиев, само че е така завуалирана, замъглена и тонирана по такъв начин, че в първия момент си казах, тук има нещо като при късния Уилям Търнър, където толкова устремеността към само светлината и нищо друго, отмахва всякаква друга реалност, за да има изобилие от най-различни смисли. Смисъл, почнах от там някъде да си съчинявам. Самото четене на стихосбирката при мен се получи много интересен процес, защото има някаква еволюция. Първо изчетах книгата, нали цялата, сетне започнах да си водя бележки, тук, нали, може би не се прави така, обаче е пълно с... Вие размествате, но аз пък си диалогизирам и тук на всяко стихотворение си отбелязвам нали, и какво? Облаците, значи, да. И примерно на археология, което много ми харесва, освен, че той е от тези с търсенето на знаците, с разчитането на символите, клоните на дърветата, това, което вие казахте, и ноемврийското небе, изобщо има нещо особено в ноември, да остави, нали, края, който неочаквано, докато шли, имам все още, може би трябва да го прочета, да, за тези от вас. Клоните на дърветата са писмена върху напуснатото от боговете и птиците ноемврийско небе. Трябва да разчета криптограмата, може би тъкмо в нея е скрита основната дума, лостът, с който, стига да имах опорната точка, можех да преобърна живота си. Има един интервал. Докато Шлиман все още се лута сред развалините на Троя. Това последното, нали, винаги върви някакъв диалог, ми напомни дали пък не беше Флобер, който казва: малцина биха се досетили колко тъжен и самотен трябва да си бил, за да се захванеш да възкресяваш Картаген.
Сега тук за меланхолията, която е толкова присъща и на фотографията, поради не само това, което присъства, но и това, което е извън кадъра, но и поради тези, това милосърдие, което Боряна спомена, толкова характерно някакси и от поезията, и от самата личност на Цочо Бояджиев, на мен тази меланхолия ми е някак меланхолия маслинена, ако мога така да се изразя. Любимото ми стихотворение, значи то не е само едно, те са всъщност цялата последователност, защото искам да кажа, че последното ми изчитане ми даде усещането, че всъщност целият цикъл представлява една поема само, в която времето, знаците, изчистването от знаците, дори в това четвърто допълнение към епистолариума, откъдето е заглавието, където всичко започва с онази енергия от началното време, in illo tempore, всичко да е начисто, след което идва нощта. Тя е мрак, тя е непроста, но в нея пък има аромати, има звуци, след което през цялото време има чувството, че има мощно присъствие на някакво отсъствие, на нещо, което така, няма как да ви разказвам. Но Алфред Штиглиц, еквиваленти. Единствената граница в този объркан свят е сигурната рамка на визиора, отрязвам някаква случайна част от неизбродното небе и я превръщам в екран на лятно кино, върху който се разиграва тази вечна драма на срещите и неизбежните раздели на облаците. Глух, далечен тътен, усилва драматизма, руква дъжд, досущ като шербурските чадъри, една светкавица изписва край и е такъв наистина, о, облаче лебяло. Тъй като облаците са ви любима тема, затова считам. Имам още едно любимо, но то е най-дългото за Италия. Накрая. Може би накрая ще ви го прочета и ще ви кажа защо. Много благодаря, Марио, Кристин. Ако... стихотворение за четене. Аз искам нещо да споделя от... По-скоро ми се ще, наистина, да. Заключаваме и да четем стиховете на Цочо Бояджиев и ще помоля някои хора от публиката да направят същото и ако не дигнат доброволно ръка, ще ги посочвам. Значи аз ще два пасажа, изхождайки от вас. Да те посоча ли? Да. Ето, нали? Не искаш. Така. Зимна импресия. Снегът търпеливо грундира плотното на зимата. Белотата е опит за заличаване на следите от раните, иллюзорна утеха, но също неочаквано равновесие на бездните на чувствата и възможността да тръгне във всички посоки. Стига само да дръзне, да направим първата крачка и да загърбим презумпцията за невидимост. Имах просто, казвайки, че е айсберг, аз намирам неща, но той предизвиква и спомени, и асоциации за напред. Той ме държи в няколко пространства, в мига, напред и назад, и всяко едно стихотворение ме пласира по различен начин. От това стихотворение се сетих за Александър Федотов, светло му памет професор Александър Федотов, с който бях много близък приятел от 30 и кусор години, и той ми разреши да хода, понеже ми предстоеше пътуване да снимам в изтока. Непал, Индия, Бутан, и за да хода да слушам негови лекции по източна поезия. Става въпрос Корея, Виетнам, Китай и Япония. И там в корейската поезия, в средните векове, има традиция, която научих на лекциите на САЩ, че един поет написал стихотворение 7 век, 12 век друг поет му отговаря. След това някой 17-18 век отговаря било на първия, на втори или на двамата. Значи, презумпцията за невинност, която завършва това стихотворение, ме върна по някакъв начин в целия този цикъл. Аз водих няколко години да слушам Сашата Федотов. Сочо ме върна към
източните неща. Аз не съм поет и не мога да му отговоря. Но аз си обещавам пред себе си, казах и на Чавдар Ценов, заедно идваме, който ме запозна днеска с Сочо. Аз го мога отдавна да ме запознае. Вече съм щастлив, че го познавам лично. Аз ще му отговоря по някакъв начин с кадър или филмов мой епизод от някое стихотворение, което той е предизвикал. И само последно да завърша за археология, за клоните на дърветата, които преди малко казахте, той ме върна в едно пътуване към един манастир Бутан на 3408 метра. Аз спонтанно казах, вижте тези два изсъхнали бора, те са като бримка в небето, и получих целувка от една археоложка, с която пътувах. Стихотворението му се казва археология. Аз не съм поет, кинаджия съм. Благодаря Сочо за стиховете и за кадрите, които ми подарява за бъдещите ми филми. Заповядай. И за целувки. Сашо! Аз съм без учила. Така, мать, ще ти няма да се паднат. Не е сигурно. Сега ако почнем да ги пробваме, не знам докъде ще. Или ще се окончаем. Така. Не разпознах звука, който разпръсна оплашеното стадо на звездите. Кон ли изцвили или беше тиха въздишка на кентавър в тъмното? Не снисходи Бог да ме дари със слух да различавам лъжата от неволната заблуда, а и окото ми не е на нощна птица, да между крави, кучета и гъски, не тези, които някога спасили Рим, да мярна химери, песоглавци, грифони, стадо пасящи край реката еднорози, високо някъде в небето да се разминават въседнали метлите стриги с F-16, и двама ветерани от четвърта фаланга да стоят на пост пред портата на Александър. Бог не се смили да ме дари със съдната способност за проумяване на този свят кентавър, но ми остави свободата да препусна с жребеца на мечтите без седло, без шпори, без юзди и без посок. Много благодаря. Работи ли микрофон? Работи. Има трима души в публиката, на които искам да дам думата обязателно. На Сашо Кьосев, на Чавдар Ценов и на Калин Кълпакчиев. Кой? Може би Чавдар, защото току-що беше споменат с добро. Загуба на Италия се казва. Зад нас оставаше Италия и нашата любов. Венецианската загадка в дими нор, дъждът сие на чашката кафе, на уличката недалеч от Понте Векио, забравената на леглото книга в хотел Антико Поццо в Сан Чиминьяно, прословутият балкон, наполовина в разказа, наполовина в Верона и старото пристанище на Генуа, с дъха на празни от годините трюмове. Италия отстъпваше през стръмни планински проходи, тунели, мостове, над пропасти с недостъпни борове или лав миналогодишен сняг, в което беше тъмно и студено, влакът не бързаше и но и не ме залъгваше с надеждата за скорошно завръщане. Италия оставаше зад нас, приличаше на някакъв несръчен хлапак, изпуснал скъпоценна китайска ваза върху каменния пот. Ти спеше сгушена във ъгъла, а аз не свалях поглед от лицето ти и знаех всичко, само не защо. Много благодаря. Благодаря за съдействието. Много стихотворението, които първо, макар че то не е в началото, почетох. Аз, може би, както и много от вас, препрочитам книгата много пъти и непоследователно. Това не ме не случва. Стихотворението от пътуване. Когато тръгнах, в този дом останаха единствено непреки доказателства за моето присъствие. Изсъхналът видя хляб на кухненската маса, бутилка изветряла пиро, незатегната до край. Чешма, която вместо стенния часовник,
отронва бавно капка по капка и на миг след миг от нашия живот взимна палото на закачалката в коридора, в случай, че ни е дарена милостива и дъщата взима предобрегалото до къщната врата, втори билет за влака 6:10. Много благодаря. И върна към заглавията на поредицата за момент. Поясни с полемост, разговори и дискусии за поезията, това се вижда с просто око. Но има и едно скрито значение, с което Кирил не пожела да говори, аз ще трябва да го скрия сега. Това е цитат, парафраза от Паточка, който говори за това как демокрацията възниква в древна Атина като полис, полемос, като дискусия в свободните граждани на полиса, които имат право да упражняват своята пряка демокрация, които правят полиса чрез своите дискусии. А дискусията, полемиката, е форма на мирна война, така да кажа. Тя е конфликт, който овладян и прави социалната тъкан. Тя е това, което прави кохезията, както се казва на хубав български език, на древния старогръцки полис. В този смисъл, нашата поредица има претенция, че поезията е социоуправяща. Тя създава обществото. Това е нахална претенция, защото, както знаете, Платон е изгонен от поетите от идеалния полис. Защо? Защото техният налуден поетически трансподобен език пречи на логос. Но ние твърдим, че отдавна това не е така и че поезията е изградена в полица и поезията изгражда полица. И трябва тази нахална претенция да я докажем по някакъв начин. И днес нашите прекрасни говорители, искрено ви благодаря за това, което казахте, всичките бяха на страната на поезия. И никой не беше на страната на полемос. Както казах, полемоса има две значения. Едното е да бъдем и критични към тази поезия, а другото е да покажем нейната социоуправяща сила, ако тя има такава. Сега, вие не бяхте критични към Тошо, всичките бяхте екстатични и всичките казвахте на стихотворението на Тошо, о да, о да, един след друг, размествахте, произвеждахте нов смисъл и произвеждахте поетика в живота, подобна на поезията. Прекрасно, това е страхотно. Но някакси аз, като един от авторите на тази полемика, съм длъжен да взема другата страна и да кажа нещо друго. Например, ще кажа на Кристин, в нейното прекрасно разплояване на смисъла на заглавието, тя такива дълбочини в това заглавие, наистина беше много силно, но все пак забрави някакси най-важното, най-смешното и най-автоподигревателното. Ими, че когато човек постарее и му падат зъбите, той говори само с глас. Това някакси не беше казано, защото е гротничко малко. Не беше, не беше. Не е хрумнало, не е хрумнало. Не може и да е помислено, но не е казано. От мене не беше помислено. Сега, българските поети има разни традиции. И Тошо Бояджиев е стъпил на айсберга, както каза някой, мисля, че Марио каза за айсберга. Стъпил на един велик айсберг, на хармоничната камерна поезия, в която детето Меланхолм, душата на Яворов, продължава да плаче и някой поезията трябва да го утеши. И тази хармонична, меланхолична, носталгична поезия, камерна, както и самия Тошо казва, дори когато има пунктум, тя заглажда ръбовете на страданията. Тя лекува травмите, доколкото може. Има много други айсберги в българската поезия. Лично аз съм се закачил за един, който е друг. Той е експресионистичен, дадеистичен, разкъсващ, понякога брутален. И както казва Гео Милев, в него първия скок изпреварва втори. Той е писал, моя вкус е различен. И аз чета
други неща в съвременната българска поезия. И знам много добре, например, как съществува едно цяло политическо общество, то се казва нова социална поезия, която обвинява подобни неща в един лиричен академизъм. Аз имам съвсем лично отношение към тази поезия и факта е, че преди около една година или една година и половина една от стихосбирките на Цочо, тя беше антологична стихосбирка, я представях аз. Тогава прескочих това за това, че тя е от този камерен тип, който не е моят тип. И сега ще говоря нещо, което е много лично за мен, което е вярно за поезията и което е истински нейно качество. И понеже аз не споделям мнението на Марио, че меланхолията не е моето състояние. Друго е моето състояние. И трябваше да прочета тази поезия по съвсем различен начин. И аз се прочетах по един начин, който според мен е социообразуващ. И той се теше, вие всичките говорите за това, че в някакъв смисъл това е поезия на времето, има основана между началото и края. Аз прочетах цялата антологична стихосбирка на Тошо Бояджиев тогава, като автопоезис, като едно оглеждане на различни точки от собствената лирическа автобиография и смислопроизводство между детството и юношеството, старостта и обратно. Едно особено основана между тия възрасти, които създават особената и странна поетическа връзка на собствения живот. Ще си кажете какво е социообразуващото. Ето какво е социообразуващото. Ние живеем в общество, в което всичко се е разпаднало. Социална кохезия няма. Социална връзка няма. И има отделни хора, които установяват връзка със самите себе си. Които установяват... които поетически снуват в собствен си живот и изкарват от този живот значения и неща, които другите не могат да ги видят лесно, а може би ги има и в техния живот. И този скрит и тайнствен и леко самоироничен автобиографизъм произвежда една особена цялост на живота, която е истинско изключение. Като изключение в това общество, в което ние живеем, тя е образец. Аз върши един друг разговор, нарекох точно Бояджиев жироскоп. Той е като жироскопите, които с начина по който правят поезия и живеят, осмислят и дават възможност на другите да имат посока. И аз мисля, че това е адски ценно за българското общество и за българската поезия, отвъд всички нежни чувства, които ние можем да изпитаме към тази поезия. Тя създава усещане за това, че животът е свързан. Че в живота има такава особена лична връзка, която може да бъде дълбока, тайнствена и поетична и която може да бъде образец за други хора. И това създава надежда. Или че Смирненски не е Вазов. Не. Факта, че съществува друг вид поезия, не означава, че тази не е изпълнила своите цели. В този смисъл. Но благодаря. Аз точно това каза. Да, в крайна сметка така стана. Между другото, аз по същия начин възприех идеята за този разговор, обаче личността на Цочо е толкова респектираща, както и поезията му, че така да се каже, предизвиква такива... Тежки реакции. Не, но... Аз не съм фен на Цочо Бояджиев, аз съм него приятел. Не е обязателно фенски, може би друга е думата, но истината е, че тук хората дойдоха без никаква предварителна оговорка какво ще споделят. На полемиката беше начената и аз може би имам какво да кажа за нея, но нека Силвия Чорова. Не, искам да си прочете. Само, че слава Богу, че има различни, както и Кристина каза, че има различни поетики, различни цели на авторите в писането. Аз мисля, че това, което казват и на финала, всъщност събра хората тази вечер тук. Цочо Бояджиев успява, въпреки тъги, меланхолии и така нататък, за които стана дума, да,
да кои и да събере човека отново, тези разпаднати части, за които ти каза, и човека, и обществото да ги събере отново. И ти използва думата надежда, което не очаквах, но ето използване. Така, аз съм си избрала две стихотворения, защото съм издател. Имаш право, това не е нахалство, това е издателско право. Къде отивате? Къде отивате, приятели и врагове, свои и чужди, близки и далечни? Нима не бе прекрасно датата да бъде изписвана с една и съща цифра. 22-22-22. Защо си тръгвате? Защо не се обръщате като слепиво момиче? Или защо и защо избягвате да срещнете очите ми? Каква е тази гузна и не ваша полуусмивка, с която разказвате брадясаните вицове, които потвърждават, че сме заедно? Прижда есен, парцаливата мъгла открива, скрива, пак открива, скрива и пак открива, скрива силуета на щъркела с пречупено крило. Заслушан в призива на, на ятото. Така добре познат и роден, но лишен от смисъл. И второто стихотворение, което е първо допълнение към епистоларио, предполагам, сте чели тази прекрасна книга на Цочо Бояджиев, която ние също издадохме преди време. Която има едно мото, писмо от заглавието личи. Като че е било преди години, пържихме картофки, целувахме се с мадамите и не искахме да мислим какво ще бъде. Не ни интересуваше. В момента по-важно беше другото, но сега другото го няма. Изчезнало е. Сякаш никога не е било. А знаем, че е съществувало. Гората не помни. Навярно, защото е стара гора. А това се е случило много отдавно или защото знае безброй много такива истории и не намира в тях нито интрига, нито поука. Имало едно време, нещо, което вече го няма и което никога повече няма да бъде. Но се заклевам, че го е имало, че е била проходима за тръненната сега пътека, че са били с вкус на капини, твоите устни, че е изглеждал безкраен този единствен ден, в който бях побрат и на бъдещето. Макар че гората не помни. Нещо да каже, да прочете. А това е подлост спрямо читателите. Ние разказахме всички стихотворения. Нека да има тайнство малко. Нека да има да остане нещо непрочетено, добре. Аз искам да съм добра, да дам възможност на всеки, който иска нещо да каже, да каже. Или пък да приключваме, да, някой там. Да приключваме и да дадем възможност на всеки, който би искал да получи автограф, да го получи. Да, аз проверих тази хипотеза, тя беше отхвърлена. Да, да, аз нали тук по едно време се разхождах из залата, но предложих един-два пъти, но както казах, опита ми беше безполезен и аз не искам да настоявам. Той ни е съобщил, може би, нещата, които би искал. Да, Сашо е прав, че разбира се, трябва да се полемизира. И това е една много своевременна задача. И надявам се да има много поводи за това. Сега дали поезис ще си остане в старогръцкия изначален термин или пък ще я мислим през модерността, където тя всъщност е подведена под праксис и в този смисъл произвежда социално действие. Дали е факт или акт. Но истината е, че Полемос, войната, според един от най-древните мислители на Европа, Хераклит, е цар на всичко. Само, че Полемос има значението наистина не просто на война и не на формална война. Формалната война, според старогръцката митология, е работа на Атина Палада даже не и на Арес. Полемос е състоянието на конфликт,
което понякога обхваща всички богове, когато има ситуация или възможност. Полемус е у Хераклит, така да се каже, тургорът, който поддържа живота в някакъв смисъл, битието, така както дърпането на лъка прави възможно излитането на стрелата. Цочо, последно повикване. Иска да участва. В София беше дошъл Умберто Еко. И ние с Георги Каприев написахме една статия защо романа Балдолино започва в Константинопол. Това беше статия за мястото на Константинопол в... И Умберто Еко след това в един личен разговор каза: едва сега разбрах защо съм започнал романа от Константинопол. Аз съм долу-горе в същото положение. Много благодаря за тези думи, които чух за себе си и за тази книга. Имаше неща, които не съм съзнавал. Така че се чувствам много доволен от това, че съм провокирал някакви размишления, които са, за които не съм се, сами аз не съм се досещал. Сега трябва да разумагьосваме поетичното творчество. През средновековието умението да пише стихове се е включено в началния курс по граматика. Човека, който овладява граматика на латински, трябва да може да съчинява стихове. И някои от заглавията са предизвикани от съпородени от банални обстоятелства. И аз ще разкрия тази вечер едно, макар че бях се зарекал да не го правя. Първото стихотворение е предизвикано от заниманието ми с фотография. От умението на някои хора да снимат птици, да ги снимат с изключително точен фокус, с подробно изображение, но с отсъстващия полет. И това е от което съм тръгнал, но разбира се, се радвам, че се откриват някакви други по-дълбоки пластове. Благодаря за присъствието ви тук. Благодаря на Боряна, което, както сте забелязали, се готвила много усърдно. Тя цитира интервюта, които аз съм забравил. И... Да. Благодарим на всички, които сте тук, и наистина ето го автора. Имате възможност, който не го познава, да се запознае. И които вече го изпознават, да вземат автора. Благодаря.